В МБАЛ Свети Пантелеймон най-често се срещахме през летния сезон, който измина, предимно с болкови синдроми, които идват хората, и то не случайно, предимно от хората, които са летували на море, водоеми и така нататък, и предимно болки, предимно в ушите. Това влиза в рамките на нашата специалност. Не са малко случаите, които засягат предимно дечицата. Имаме много пациенти, които са ползвали водоеми, една част от тях, които са много силно замърсени. Това са различни язовири, реки и други подобни. Оттам идват възпаления предимно на ушите, които идват при нас. Това е най-често така срещано през летния сезон като цяло в Свети Пантелеймон. Значи диапазона, с който работим, обхваща от най-ранна малка детска възраст, от дори няколко месечни дечица, бебенца, до най-възрастните пациенти. Дори над 90 години сме имали, тъй като болката не подбира никого, тя е болка за всички и това е така диапазона, който обхващаме като цяло. Т.е. всички хора, които могат да попаднат, са за преглед. Значи предимно в рамките на нашата специалност влизат преди всичко болките в ушите, носа и гърлото, както носи самата специалност името уши, нос, гърло. Имаме също проблеми през летния сезон и с гърлата. Доста често ангини, които се правят от пациентите, било негнойни и гнойни ангини. И това е в резултат на повишената употреба на газирани, студени, имам предвид, повтарям, студени газирани напитки от една страна и много сладолет, което е също. И това е твърде често, пак казвам, по-честите ни пациенти са дечицата, които идват именно и с гърла през лятото. Хремите в този сезон са малко по-рядко срещани. Определено, слънцето си играе своята роля, така че имаме по-малко хреми през лятото. Значи, преди всичко има една стара поговорка: човек е сам лекар на себе си. Става дума, нека започнем от децата първо. Редно е през всичките тези години, за съжаление, може би в последните години в училищата е така малко по-слабо е застъпена профилактиката и по-слабо са застъпени физическите упражнения в часовете по физическо. Дори ми прави впечатление от пациентите, които гледам, дечица в ученици в детските класове, които са с наднормено тегло. Това определено прави впечатление. А това говори за по-малко двигателна активност на децата от една страна, по-малко закаляване. Профилактиката, като всичко на този свят, профилактиката е на първо място. Според мен, пак казвам, децата трябва да се... В момента е много трудно да промениш летния начин на обличане с есения начин на обличане и много от дечицата продължават така сутрешните часове да ходят с тънко облечени. Мисля, че дрежка не е тежка, както се казва, по една блузка сутрин, специално за децата. А като цяло всичко зависи пак от индивидуалния начин на живот, кой как е свикнал да живее, но преди всичко движение, профилактика с годините, закаляване, това са основните неща. И който не успее да се справи с това, добре дошъл в Свети Пантелеймон. За съжаление, глухотата е един много, много тежък проблем. Немалка част от родителите, това го показва моята практика, от родителите пропускат това нещо в първите години на живота на едно дете, то по-трудно чувало, то не е реагирало и така нататък. Има определени програми и брошури, които колегите ги знаят, също така и общо практикуващите лекари за установяване на ранна глухота. За съжаление, в детска възраст до глухота, която е вродена или придобита в детска възраст, е много трудна във времето за рехабилитация. Причините са много. С течение на времето в момента се има оперативни техники, които позволяват до известна степен да се възстанови, но това е много дълъг период, изключително дълъг период е. В момента единствено и предимно се работи по отношение на децата в Царица Йоана или бившия ИСУЛ, както е известен на българите в София, за възстановяване на детска глухота при децата. Те имат такава апаратура и са оторизирани за това. На мен също ми предстои наскоро, може би около час някъде, около месец, една специализация по това нещо в ИСУЛ в София, така че това допълнително ще го разработваме, но при възрастните глухотата не пробира години. Ако изключим с напредване на възрастта, че намалява слуха на даден пациент или на дадени пациенти, което ние го наричаме пресбиакузис или старческа глухота, при всички останали хора това е един тревожен симптом и се установява с изследване на слуха аудиометрия. Глухотата първо прави впечатление най-вече на близките, на семейството на хората, които при по-възрастните обикновено реагират с увеличаване на
телевизор, на радио, когато в момент на разговора следят по устните на опонента срещу себе си, или пък непрекъснато се налага да казват повтори какво, или не реагират съответно. Много трудно лечимо нещо е това, да не кажа, че почти е много трудно. При по-възрастните пациенти използваме по регламентиран от държавата начин. Това е слухопротезирането, т.е. изписване на слухови апарати в целия възрастов диапазон. Имаме и дечица с слухови апарати, но за съжаление тук ние не възстановяваме слуха, а само подобряваме чуваемостта на дадения пациент. Просто сме много, много ограничени. Така че съвета към всички е, когато забележат, че имат шум в ушите, нещо намален слух, просто нека бъдат любезни да се обърнат към нас или към другите специалисти уши, нос, гърло, или добре дошли тук в Свети Пантелеймон.